И здравейте хора, аз съм Евгений, вие сте канал както избега крути. И днес правим една томбулка, която аз я правя. Първо да кажа правилата, защото ще забравя. Ето, трябва да сте се абонирани, да харесате клипа и да коментирате с, примерно, запис-хълк, нали, това не има в играта, защото по различни с Skype, ако не ви намеря в играта, но не примерно е така, трябва да е на български, все трябва да е, запис, боже, скайпови, какъвто и да ви е, нали, ако не ви намеря в играта, нали, ще ви пиша на лично, но все пак ще има двама победители. Забравих да сложа още табелки. Нека да пристъпим към самата томбулка, която сигурно може да ви хареса, може и да не ви хареса. За първия е по-добре, за втория е по-зле. За първия човек наградата е по-хубава, за втория е по-лош. Ето я. Ето тук е първия победител, той ще получи 2 лега, 32 легендар. Не легендарки, Golden Apple, 3 от тези инстант хилтки. Те разделят двете томболи, но единия ще получи 3, един full set, Pro 4 Unbreaking 3 set, Fire 2 Sharp 4 Match, един Duma set без enchant, Potion Key, Fire-ка, Strength 2 и Speed 2, 3 Gold блока, 9 Diamond блока, 9 блока Iron блока, 9 Emerald блока и един стак Obsidian. А втория човек ще получи почти същото. 3 от 3 Instant Health Key, ето всичко е двойка. Да не мислите, че е само Instant Health. Да, втория получава също и 3... Ето, ако не мога да го прочетете, Ender Gift-а. Поне много е дълго и затова. 3 Ender Gift-а, 2 легендарки, 32 Golden Apple, да, получавате и Bottle of Enchanting. По 2 стака. Втория получава Pro 3 Unbreaking 2 сет, а първия Pro 4 Unbreaking 3 сет. Тоест с една единица надолу и двете. И Match Looting 3 Unbreaking 2 Sharp 4. Този има Fire. Не знам кой е по-добър за първо място, защото той няма той има Unbreaking, но той има Fire. Той има Looting, ама той има Fire, аре той ще... За тук, пак един Diamond Set, без enchant, пак един Stack Obsidian и нали същото. Да, ето пак показвам томбулата. Томбулата, нали моята, която правя аз, ще я тегля на... Значи, когато и двата канала, значи, ако сте се абонирани от другите БГ, примерно, или от Бейкротим сета, отивате в описанието веднага, виждате другия канал и като съберат и двата канала по 20 събът, значи първия победител ще... Чакай сега как да видим как ще стане. Значи първия победител ще е от Бейкротим, защото те има повече, а другия ще е от... втория ще е от Уитбея. Значи... също ще видя. Първия... да. Ще видя. Значи ще постави двата линка и ще ги цъкне едновременно.
Не, бе. Значи няма да е на случайен принцип, ще е на случайен принцип, но ще видя от дали правилото е и да сте се абонирали за два, не, само за единия. Ще ви кажа кой печели и откъде печели. Да. Записвайте се, ето пак повтарям как трябва да сте абонирани, да сте харесали клипа, да сте коментирали с запис вашето име и с скайпа ви. Ако не ви навера в играта, тегля на 20 абоната в двата ченела, така че ако един има 19, другия 20. Къде отиде брадвата? Да, много сме неподредени тук. Ако един има 19, другия 20 и не сте се абонирали за другия, може да го направите. Така като вие, че и двата ченела имат по 2-0 сабскрайбъри. Тегнем томболата. Да, аз бях Евгений, вие бяхте Суите БГ и Baker Team. И до следващия път. Ако се видим. Естествено.